Здравейте хора, отдавна е нямало клип и да ви кажа, почваме новата поредица Clash Royale и Clash of Clans може би, но по-точно ще наблягаме на Clash Royale. Така, днес няма да играя битки, а ще говорим за един бъг, като нямате легендари като мен, защото съм слаб и отворил съм доста честове, от които ми се е падал и Magical и... Не, само Magical ми се беше падал. И не получавах Legendary, се дразних. И този ден попаднах на един клип. Този клип беше как може да получите Legendary, ама като нямате Legendary. Ето виждате, аз дековете ми, които не са много силни. Виждате, нямам никакво Legendary. Да кажа, че Electro Wizard излиза след 17 дена. И това е. Така. И я преминем към бъга. Клана да ви кажа. YouTube Family BG. Над 5 арена. Другите, примерно като тия тук, деца арена. Добре да има един арена 4. Това ми е друга профил таблета, който често казано не го ползвам толкова. За клана, ето, виждате, 100 донейта за ядър, а 150 за колира. Това, което е най-яко от всичките. Всичките тук сме приятели, без псовни само ако може. Ако искате, влизайте. Така, и да преминем към бъга. Влизате в настройките. Help and Support. И сега търсите. Пишете I haven't got any legendary card. Ето. И тук ще ви излезне едно Yes и No, тъй като аз вече съм го направил. Няма да ми излиза. И задължително, ама задължително цъкате No. No. И No. Нищо повече. И после ще излезне това контактъс. Цъкате го. И пишете Give me legendary card. Те ще ви изпишат каква карта ще й дадат и така. Тук пише от какво може да се падне. И от кои често. Да. И това беше. Спомня. Айде, ще изиграем една битка. Ако загуба, не се смейте. И не хейтвайте най-вече. Защото по магия стигнах до арена 6. Така. Срещу 6 левел, това е добре. Така, москитър. Team Giant. Добре, брат. Става. Съгласен съм. С Инферно Тауъра ти. Сега... Оп, готово. Готов е. He is dead. Julian Leon. You're dead. Добре. Това е добре. Вижте сега. Ренфорд. Сега. Обичам така ги дропвам. И принца. И ние ще го пуснем. Онзи ден ми се падна принца. Отварям сега с фри чести. Оп, принца. Който се мъчех и го чаках с нетърпение да ми се... Какво? 21. Сериозно. Seriously. Това време изигра. Бой на кирията. Добре. Ти никакъв шанс. Боти си уния. Мен лайтинга обаче още не ми се е падал.
Не. Рип Giant. Аре, ни едно се карни тука. Дева. Не видях Уича. Не. Не, Бойко Уича. Аре, бе. Не, бе, бате. Добре, така става. Аре, Бойко принц. Давай. Нападай. Гоблин барел. Давай, гоблин. Давайте, гоблини. Аз вярвам в вас. Вие сте единствената. Мина. Добре. Добре, хора. Скоро един принц. Давай, принце. Ти си нашата надежда. Не. Валкирията прева всичко. Мускитър. Да убие Валкирията отсред. Не, бе, бате. Какво да? То ме ръшна. Що нямам толкова силни карти? Не. Добре, как го направи това то? Това не е често. Трябва да си променя дека. Трябва да си направим едно билдър дек. Клана. За клана най-вече. Ето. Аз съм ко-лидер. Вече сигурно имам. Да, 166. Значи да не се притеснявам. Все то пичага спориме за първото място. Велизарчо. Ако ме питате защо имам толкова много диаманти, да ви кажа, не съм си купувал диаманти. Всичко е събирано. Не съм си ги харчил, примерно да отворя така един голд чест и айде, готов съм. Събирал съм си ги, което е най-якото. Ще ви покажа рекорда ми, всъщност. Рекорда ми е 1897. Аз съм 1782. Представете си. Вижте ме сега. Гледайте. Падам бия. Напоследък играя срещу някакви за 8-9 левел. Много често хора ми се пада срещу първия. Не знам, тя или не си апгрейдват нищо, или са смотани. Мерси Криската. И добре, хора, това беше от мен. И ако може да съберем 10 лайка, мечтата ми е това. Искам да се сбъдне. И добре, хора, айде, чао от мен.